И задира хора, аз съм Моника 123. Днес с мен е Gamer TV и Дидака БГ. Сега Дидак, пусна ли си клипа? Хайде, пускай. И аз вече пусна. И днеска ще играем Ай, мълчете, бе. Айде, почваме. Това? ще играем него. Аз не мога да изляза. И аз от часовника. Аз не. Така него. Айде. Сори за лага. Дете ми лаги много. Така, този клип ще бъде към 8 минути. Няма солта, така че да. Дидака БГ е много Ари в Оперглас. Не. Айде, Тим. Ай, аз уча. Дило Тим. Айде, бързо започва. Аз рок седи. Май напълно. Кой отбор? Червен. Влязохме. И окей, хора. Така. IP поне аз ще сложа в описанието. Ами, мисля, че не аз снимам целият клип. А може и да го снимам. Тук играта на един наш приятел. Майната му. Да, на него ще кажем майната му, защото той... Фрокси е Дидо, Монца у нас. Какво? Фрокси. Окей, тъпи работи. Така. Той май излезе. Ай, какво се тиш, бе? Бордюр. Не, ти бе, бордюр. Ето го, бе! Ето да ни... бордюрка. бордюрки. Аре, сега... Ами аз ги пръчка. Това е супер. Хора, никога не се изберете пръчката. Супер е слаба. What? Аз обърка. What the fuck? Не може. Дито на геята. Отново казвам, съжалявам за лага. Не знам, не мога да го оправя, когато снимам доста лаги. Дано клипа да не се вижда, че лаги. Доста... На мен не ми лага. На мен? На Мониган. Да. Да, обаче той е от Сингапур. Ще го смажи. Той на баче е АФК. Ами, да. Той е АФК. Не го трябва. Ти! Кой фали ченче, бе? Фали ченче. И мене ме удари. Маля, свалим половината. Фали ченче. Ченче има някакво момиче от нашия отбор, де слага ченчета. Абе, аз си гледа работа. Така, имам си блокчета, хора, и отивам към тях. Моля? Не, фък! Почвам да строя към тях. За какви мечти ми говориш, бе? За байманските. Байманските. Този път. Какво искаш, бе, Кенеф? Ай, строим пътя. Строим пътя, бе, Кенеф. Строим пътя, бе, Кенеф. Дай, бе, Кенеф. Те не гледат. Какво правите, бе, Кенефи? Какво ще правя аз?
Абе, отрепете го да сбъднете я правите къде. Така ме е страх, бе. Айде направим пътя, бе, Кенеф. Айде да не кажем. Айде да си кажем. Да стопане ти. Ай! Много е добре, бе. А къде е цинци? Чух! Доста какво се взема чисто? Аз взема Iron Chest Crate и гащи. Апгрейдвай генераторите, човек. Човек, апгрейдвай генераторите. Само един път. Виж как умеше. Чакай, думата. Джидо, бягай. Че трябва да си да, А, тук и аз ще гърмя цинците. Еми, слахай го на тъс. Шек. И че някой заходи. Ай, те направо го обградиха, че. Направо го обградиха на това. Е, тук не ти на такос и тук не ти такос. Едно такова. Ай, да може, как може 8 злато и вече... За 8 злато си богат. По принцип 8 злато... Ще ги събираш 5 години. Не, няма. Като генератор ти е вредно. Аз говоря за истинския живот, той е за генераторен. Абе, сега ще отива, ще го трепя. Така, падат. Абе... Даже го обяснил от карата. Той е умрял, бе. Мале, тя са натъпи. Абе, тя са натъпи. Ай, стройте, бе. Кенефи. Ники. О, фак. Аз знаеш какво ще направя? Ще кача горе на пола. Аз си вземам блокове и ще ходя да ги ръшкам. Хора, съжалявам, ако чувате бебешки плач. Просто това е на Hits Gamer TV Hits странно. А, това? Ей, цето е на уми! На умите! Вижда, слагат TNT приоритет, човек. Че трябва да го прави на тази женка, бе! Нямаше при кой друг да го сложа и само да бях тебе и си викам, що няма да я? Що не на тебе, нали? Нямаш да го правиш. Да. И ти си слагал. Не съм ти слагал, бе. Аз имам 20 бро. Оле, е бил. Не ми трябва още 2 съм флайер. Джиро, ти знаеш ли, че късан 10 минути и клипът че ще спа? Аз съм се направил на 1 час и тогава. Емри? Казваш се Емре? Кога се приведи името, бързък? Аз съм флайер. Аз съм фул ледър. Тя идват, Ай, гледай. Как стрелва една. Те човек те бягат. Ти Фрокси. Фрокси ли това? Отдявна. Този TNT на тая. Ти съм аз, бе. Не, може да видя. Ами, смена съм Марко. Не, бе. Кой то застроил? Аз се вземам от TNT по това. Чак. Почвам битката. Дохай, бе. Не, бе. Аз папам TNT там. Страх, бай. Страх, бай. Девит идва страх, бай. Аре, че. 9 идва, аз съм флайер. Не, не, не. Аз го